Господин Генчев, браво за борбеността и за вярата на вашия отбор, въпреки че загубихте първи матч, днес показахте, че имате всички шансове да играете финал, но какво ви раздели от него? Няколко неща ни разделиха. Първо, трябва да признаем класата, която има в отбора на ЦСКА 48. Ясно е, че те имат много по-класни футболисти от нашите. Ние опитахме това нещо да компенсираме с добра отборна игра, себераздаване и борбеност. Тук е момента да поздравя футболистите за това, което направиха през всичките 120 минути. Но има някои малки неща, които в един определен момент накланят везните в полза на един или другия отбор. Класата, която има ЦСКА, е ясна. Имаше една ситуация в продълженията, при която Елитон трябваше да получи втори жълт картон. При абсолютно същата ситуация Бождар Кацаров получи жълт картон. Ситуацията, която Елитон удари Вуто в главата, нарисуван жълт картон. Просто не разбирам каква е причината международен съдия като Кабаков да си затвори очите. Това е решаващ момент. И като прибавяме и това, че отбора на ЦСКА, както вече казах, има сериозна класа, имат си Чочев, който им реши всички мачове, благодарение на него са напред в класирането. Е, тези малки нещица, като се съберат, в един момент накланят везните към един отбор. И другото нещо, за което най-много аз съжалявам, е първия гол, който ни вкараха. Първо направихме изключително глупаво нарушение при положение, че знаем, че ЦСКА са силни на тези статични положения. И дуспата сега имало ли? Нямало, щом се отсъдили от ВАР, добре, нямаме претенции, дали са дуспа, но най-големите им претенции са за втория жълт картон на Елитон. В момент, в който вече и двата отбора чувстваха умора, щеше да бъде много голямо предимство за нас да останем с човек повече. А ние искаме да свири по правилата, не искаме да гони човек без причина. Всички неща, за които говорите, плюс проблемите, които имате свързани с собственика на отбора, плюс дори и травмите, които трябваше да пренебрегвате, ли бяха мотивиращите елементи, които ви накараха да се съберете, наистина да се борите до последно? Всички тези неща така обединиха отбора, обединиха го около целта, която имаме. Не съм много, мисля, че 5 футболисти от нашия отбор са се играли полуфинал и 3 от тях са играли финал. Всички искаха да се докоснат до финала, да опитат да спечелят трофеи, не са играли такива мачове през живота си. Мотивацията наистина беше на много добро ниво и концентрацията беше на много добро ниво. Изключвам двата момента за двата гола, които ни вкараха на Чочев и фала, който направихме за първия гол. Пак се повтарям, поздравявам футболистите, поздравявам публиката, която дойде тук да ни подкрепи. Се чувствахме като домакини, много искахме да играем финал, показахме го с играта си. Част от спорта е секунда разконцентрираност 3 минути преди края на сигнала и, както казах, тези малки неща, които в един момент накланят везните, се оказаха решаващи. Щеше да заслужим да играете финал, но тъй като чухи футболистите преди да излязат на терена, казваха си, надъхваха се, този матч не е за пари. Как успяхте да се абстрахирате точно от страничните фактори, които вие само отбелязахте и преди матча, че няма как да не оказват влияние? Това нещо с доста разговори между нас и футболистите, видеоразбори, разговори, опитахме се да колкото можем да успокоим съблекалната, да така изцяло да привлечем вниманието на футболистите върху важните неща, които трябва да правят на терена, а не върху тези, които се случват около клуба. Мисля, че с тази задача успяхме да се справим добре. Отделно и футболистите направиха това, което трябва да прави всеки един професионалист. Когато излезат на терена, да забравят всички проблеми, които са извън терена и да дават най-доброто от себе си. Те го направиха. Пак повтарям, поздравявам ги. Наистина много добър матч за нашия отбор, но най-жалкото е, че след такъв матч отпадам. По-голямата широчина, която съперника има, оказали влияние и в смените в самия матч, и може би дори в ротациите в мачовете преди днешния. Със сигурност се оказал. Най-вече аз съжалявам за контузиите на Кацаров и на Вутов, които са основни футболисти в нашия отбор и трябваше да напуснат преждевременно. И Франса, който ни тренира от доста време с нас, също има контузия, трябваше и той и да излезе. Това са трима много важни футболисти за нашия отбор. Със сигурност ритъма на игра и контрол на топката, всичко се наруши страшно много след тяхното излизане, но можеше да докараме нещата до дуспи, където нищо не се знае. Още повече много по-голямо напрежение ще да има в този момент в отбора на ЦСКА 48. Как се възстановите психически и физически сега, защото съвсем скоро идва матч с Арда, който е също доста важен? Наистина ще бъде много трудно. Ще бъде много трудно, но ние трябва да играем и за нашата чест, за честта на клуба, да защитим и президента, така че има време тук 2-3 дни да се възстановят момчета, да отидем с съвсем различна нагласа от това, което беше в предните мачове за първенство. Но лошото е, че сега пак имаме контузени футболисти, наказани и пак ще трябва да правим ротации и размествания, които се отразяват на отбор. Казахте да защитим честа на президента. Съжаляваме, че трябва да издаваме редовно този въпрос, но той интересува феновете. Вярвате ли, че това представяне днес може да го разобеди? Ние не си играхме и за него. Още преди мача му казахме, че това ще бъде за него.
Надявам се, аз много се надявах да се класираме на финал, за да може да го разобедим и да се върнем в отбора. Без Иван Василев на Локомотив София ще му бъде много трудно да оцелее в първа лига. Това е сигурно и аз се надявам той да остане, защото тези неща, които е направил през последните 8 години за Локомотив София, не са много президенти, които ги правят за отборите си. И футбола ще загуби, ако той се оттегли. Благодарим, успех.